Здравейте, приятели, това е поредния епизод на Photoshop, отново се разсейвам с рожния нова камера, няма значение. Между другото, Photoshop серията са единствените серии, в които нямам сценарий и импровизирам. Така че се наслаждавайте на вербалната ми импровизация. Точно така. Днес ще направя нещо диво, шантаво и крейзи. Обичам да изреждам три синонима един след друг. Няма значение. Днес ще смешаме тези три снимки. Език, картина, рамка на картина и... то, приятел. Може би вече предполагате какво ще бъде. Аз не предполагам какво ще бъде, аз знам какво ще бъде. Много се лигаве. Това видео няма да е някакъв туториал, просто ще се опитам да споделя начина, по който правя тези снимки, този тип снимки, миксирана. Как да го кажа? Разбрахте ме за какво говоря, нали? Този тип изображения как ги правя. Няма да ви дам стъпка по стъпка, просто ще видите идеята на говоря, нали? Просто ще видите идеята как аз я правя. Знам, че има много други начини, знам, че има страхотни алтернативи, знам, че има много неща, обаче аз си обичам циганската. За което съжалявам, защото губя доста време по някой път, но няма значение. Неща, които в момента въобще не знам за кой говоря. Ще направим следното. Ще сложим този приятел в тази рамка и ще направим езика му да продължава като гущър. Правим следното нещо. Първо трябва да го фитнем в самата рамка. Я пусни бъде с кадър. Нещо, което трябва да направим, е да сложим... много се дигавя, като пусна камерата, стана друг човек. В принцип, ако ме видите на реално... какво правя подявате в момента? Правя нещо, което ясно знам какво е. Това видео ще се пострада не 2 часа. Обаче първо малко трябва да удължим езика, не мислите ли? Аз мисля, че трябва да удължим езика. Малко ще го удължим, за да може да плъзне малко извън картината. Да ще направим следното нещо. И сега си имаме още един език. И този език ще го направим да продължава много надолу. Трябва ни много надолу. Постоянно ми фокусира лицето между другото. Вие не го виждате, но много разсега това чудо. Не знам как свикват повечето да си обръщат екрана към тях. Само съм го обърнал, за да знам, че не снимам нещо друго. Е, това е идеално. Право страхотно. Страхотна работа. Аз лично съм доволен от резултата. Много добре стана, въпреки че тук се вижда мъничко. Супер, нещо подобно постигнахме. Добре, мисля, че е окей за сега, да издължим този език толкова и сега ни трябва гущърчето. Значи, хора, ще ни трябва следното нещо. Ще трябва да направим още един слой на гущъра. Още една глава. Още една глава ще ни трябва на густера, която ще използваме като селекция. А върху тази селекция ще нанесем текстура от език. Значи взимаме текстура някъде от тук. Взимаме текстура от тук. Избираме слоя, който е на густера. И правим следното. След малко ще ви обясня защо. Така мисля, че с тази редакция направихме достатъчно реализъм за нашия език. И сега ви казвам защо направих това нещо. За да може много по-лесно да премина от самия език към текстурата на густера. Това ще бъде много странно, сега ще опитам нещо. И мисля, че се получава доста добър ефект. Въпреки, че това нещо ще трябва малко да го... Добре, ще взема гумичката и ще я сложа на 25%, за да можем да махнем съвсем малка част от горния слой, който е реалния цвят на густера. Имам един език в излишък, който го наблюдавам през цялото време, като го махна. Добре, сега сляхме ги двата. И можем да сложим тук още един слой сянка.
това е гордо ефекта, но не сме свършили още. Имаме още реализъм да гоним. Това не е цялото нещо, обаче ще направим нещо друго. Обаче още реализъм куц. Така трябва да направим нещо. Не ми харесва изрязването на този густър, затова веднага го давам по селекция. Това, което направих, е да селектирам целия екран с Ctrl A и просто цъкам някъде, не на фона, с задържане на Alt и ляв бутон на мишката, за да отстраня тази селекция и да остане селекцията само на густъра. Тоест слоя на густъра е само това. Аз цъкам Ctrl A и махам външната селекция и остава само густъра. Така. Ще ми трябва просто малко фикс на самия Edge. Значи, ако искате урок точно за, това, за този тип изрязване, може да го видите в следващия клип, предишен клип с изрязване, който съм качил. Може да го намерите в профила ми, може би 2-3 клипа преди този са. Значи, за фини детайли препоръчвам ви да работите с твърдъгло. Има малко червенчко, което е нужно да го махнем. Това можем още веднъж да нанесем сянката. Като пасва идеално в момента, виждам. Добре, идеално, супер. Много ми харесва и сега ще слагам логото. Това беше, приятели, от мен. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре. Се постарая в следващите клипове да бъда малко по-обяснителен в това, което правя. В случая казах, че исках просто да споделя техниката, която правя, за да... Техниката, която използвам, за да постигна този ефект. Виждате, че реалността е горе-долу на ниво. Надявам се да съм ви бил полезен с нещо от нещата, които казах. Може би за последващите видеа ще наблягам повече като обучение, да бъде не толкова като да покажа това, което мога да правя. Въпреки че точно това искам да ви покажа с тия клипове, че съм способен на нещо, което може да ви е полезно, ако го вземете от мен. Така че, мисля, изцяло на ваш интерес разчитам за какви видеа да направя за напред. Какви видеа да правя за напред. Тоест, дали искате да виждате просто неща, които стават по някакъв начин. Искам да кажа, че можете да ми пращате заявки, какво искате да видите от мен, как може да бъде направено. Дали като урок или просто като видео за забавление. Надявам се ви е харесало. Абонирайте се, за да мислите напред, ако искате. Предстоят още много видеа да качвам. Вече, ако не знаете, имам нова камера. В момента се гледам на отражението, което не е отражението ми, това, което снимам, много марсива. И така, надявам се да съм бил полезен, благодаря ви за отделеното време, чао-чао и до нови срещи. Па! До нови камерата. 3, 2, 1, па!